Много съм гладна. Я да видим тук има ли нещо. Нищо интересно. Какво е това мече? Я дай да го пробвам. Където си няма ли да се прибира вече? Не, няма да стане така. Къде си? На работа съм в момента. Няма ли да се прибираш вече? По-късно има ли ти нещо? Не знам, исках нещо сладко от шкафа и... Какво беше това? Так. Много силен афродизиак. Аха. Добре, прибирай се по-бързо, защото ще ти източи водата от капак. Така де, чакам те.